Понякога в живота ни се прокрадват онези тихи, упорити мечти, които се появяват и просто остават. Сутрин се будиш с тях, вечер заспиваш с тях, а през деня те придружават като шепот в сърцето. На мен ми се случи два пъти. Първия път с фотографията, когато открих магията да запечатваш мигове, а втория с мечтата за живот на село в истинска дълбока хармония с природата. Истината е, че тази мечта живее в мен още от дете. Аз нямах село, родителите ми са от града. Но въпреки това, някъде дълбоко в душата ми винаги е имало едно място, тихо, зелено, мое. Място, на което усещам, че принадлежа, без дори да съм го видяла. С годините това чувство не ме напусна. Понякога се опитвах да го заглуша, работа, шум, изисквания, очаквания, но мечтите, които са истински, не си тръгват. Те се връщат, тихи, търпеливи, но категорични. Преди няколко години направих първата крачка. Започнах да търся земя. Не усилено, не всеки ден, не както трябваше, а на пристъпи, когато сърцето ми напомняше за себе си. И всеки път, когато нещо намирах, усещах, че не е моето. Имаше момент, в който питах всеки човек, когото срещах, дали знае някъде да се продава земя. Днес ми се струва, че онова търсене е било част от пътя, защото мястото само ме намери след време. Сякаш въздуха говореше, сякаш дърветата ме познаваха, като среща с нещо, което е било мое много преди самата аз да го поискам. И ето ме сега, горд собственик на две парчета земя. Две малки вселени, които ми дадоха повече, отколкото аз някога мога да им дам. Душата ми ликува. Понякога просто стоя и гледам тревата, небето, дърветата и тишината и изпитвам огромна благодарност. Имаше и онзи въпрос, който всеки човек задава на себе си, когато се изправи пред голяма мечта. Ще се справя ли? Финансово, физически, емоционално, кой знае. Но тогава си зададох един друг въпрос, по-прост и по-честен. Ако съм на края на земния си път, бих ли съжалявала, че не съм опитала да сбъдна това, което ме е изовяло цял живот? И отговор, разбира се, беше да. И тогава реших, дори да не успея да направя всичко, което мечтая, дори да се проваля, дори да съм сама в това, ще опитам, защото мечтите не са дадености, те са избор. Искам да превърна това място в един малък земен рай. Място на мир, любов, чист въздух, зеленина, живот, радост. Място, където да живея в хармония със себе си, с природата и с хората. Иска ми се светът да е такъв навсякъде. От дете имам силно развито чувство за справедливост. Не мога да променя целия свят, мога обаче да създам едно парченце, което е такова, каквото искам да бъде светът. Започнах да чета много книги за пермакултура, философията на природната хармония, на уважението към живота във всички форми. На теория научих много, а сега предстои най-вълнуващото. Да видя дали всичко това оживява в реалността. Купих си един стар фургон, старичък, но с характер. Надявам се да успея да го ремонтирам, да има покрив като за начало, под който да приютя мечтата си и печка, която да топли вечерите ми. Понякога се шегувам, че започва голямото приключение на едно градско момиче, което иска да стане селянка. Но истината е, че това е най-истинското пътешествие в живота ми. Пътят обратно към себе си. Ако ви е любопитно да проследите моите бъдещи селски приключения, радостите, провалите, откритията, градинарството и всички малки чудеса по пътя, може да ме последвате, ще се радвам.